И какво става, хора? Аз съм Търди, как би ги... Това е, мисля, да е едно кратко видео, в което ще ви покажа една къщичка, която може би ще ви от полза. Тъй. Нека си направим първо света. Опа, айде. Защо не ще е? Добре. Нека е на плосък. В плосък бе. Така. В този сервер в смисъл една къщичка, която е измислена от мене. Изглежда ето по този начин. Слагате дъски ето тук. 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 И така продължавате. Прозорчета. Така. Така. Така по този начин. Така. Тъй. Така. Това е едно като барбекю. Така, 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 така. Надявам се, че знаете, че аз снимам и с моят приятел този. В чайта сега не мога му кажа името показ. Така. Shadow BG поредичка на Майнкрафта. Като информация, нали, ще има епизоди утре. Така. По този начин. Така. Така. Ето в този начин ще... Не, къщата. Само знаете, че това не е... В смисъл, това не е началото. 1, 2, 3, 4. Да, точно успяха. И това кой го щупи? 3, 4. Индиано. Така. Ето по този начин е къщичката. По този начин. Така. Това е нещо като коридор, че съм си го измислил да е. По този начин. По този начин. Така. Така. По този начин. Така. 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 Това са няколко къщи все едно. Тук съм стала тук някъде. Така. Като входове на къщи. Така. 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 Тъй. Ето в този начин. Ето така. Ето така.
Тук трябва да е врата да сложим. Птичка, къде са ми вратите, бе? Всички търся. Ето ги. Ето тук. Ето такава врата. Ето тук една такава. Така, упс, какво правя? И аз не знам какво правя. Така. Отпадна ми слушалката. Ето по този начин. Не трябваше да е тук, май. Ма сега нещо да го правим. Аз пък. Какво правя, бе? Къде? Его. Така. Тук. Факлите ми са на лице. Така. Коридора. Тук да има. Може една тук. Така. Не тук. Тук. Така. Тук. Така. Това е къщичка като с две семейства. Ето по този начин. Тук легло, тук легло. И ето тук някакви си окраски, които вие си пожелате. Може да сложите каквото си искате, разбира се. Какво натиска по къса. Мои сложите, какво сложите, на масичка, на мивка, аз това го ползвам като мивка. Ето по този начин. Една от тези. Един от тези лошата. Една от тези ми. Чест тук пак. Един от тези. Ето по този начин. Така. Така да видим какво сложим тук. Тук е едно легло. Едно. По този начин. По този начин едно. Така. Ето такива. По този начин. Така малко тъпо. Ето по този начин. Едно бяло дръвце, че обичам белото дръвце. Тук няма да има. Ето по този начин. Така. Там още къщата. Пода няма да го правя, нали? Вие сте си го направите. Това ще е нещо като градинка. Да се сея такива нещица. Да, това е като градинка. Така. Ето. Посеях ги. Не ми да посея тук. Какво? Аз съм много зле. И сложим покривчето на къщата. Ще ви кажа един начин за покрив. Така. Това е една старомодна къщичка, която аз измислих. По този начин покривче. Какво направих пък? Къде го сложих? По този начин. Покривчето обикновено би трябвало всички да го знаят. По този начин. Така. Сложим и тук покрив. Такъв покрив. Ето по този начин. Ето така. Тук си има покривче. Да е модерно.
Сега нека започнем да слагаме и тук. Така. Ако се чуете, що смених програмата, защото онази програма Mobizena хич не работи. Абе, не щат да си качат клиповете и аз не знам, що не щат. Така. Надявам се да ви хареса къщата. Като външен вид на мен ми харесва много. За мен е така. Това качвам това видео, не заради друго. Заради самите вас, които ме гледате, 10 абоната, благодарение на които... Но просто ви благодаря. 10 абоната, благодаря. Ще направим специален клип за абонатите, когато събера някъде 50 абоната. Тогава ще направим специален клип. И ако стигнем до 100 000, ще получават награди. Хората, които се абонирали първи за мен, ще получат награди. В смисъл, не, ще си го измисли по друг начин. Ще има 10 човека, от които ще спечелят GTA за PlayStation, книга на Minecraft, за да можете да знаете всички правила за Minecraft, и за YouTube, ако искате да бъдете ютубъри като мен, но след като благодарение на вас стане известен с 100 000 абоната, тогава ще го направят, не вижте този клип. Не знам това дали ще се случи в този мой живот, но пък може и да се случи. Shadow е бил на 15, когато е почнал да снима, и тогава е нямало даже и един абонат, може би първия ден. Така че, нали, ето по този начин ще е къщето. Казах ви, една красива отвън къща и удобна отвътре. По този начин това е къщичката. Надявам се да ви е харесала. Ще го все още не е готово. По този начин. Ако се чуете, защо в клиповете се чувам толкова мизерно, както казахме, е защото говоря по телефон и просто така се чува по телефона, като говоря. Не знам защо. Така, клипът е 12 минути, но ние най-накрая приключваме. Ето, да, вече можем спокойно да кажем не. Още не можем. Ето така да е по-красиво. Да. Нека ние приключваме, значи, този клип. Надявам се да съм ви помогнал с нещо. Не забравяйте да се абонирайте, ако съм ви харесал.